Аз сега, скъпи приятели, ще обърнем внимание на един документален филм за България, много достоверен при това, на каталската телевизия Al Jazeera, излъчен тези дни. Сега, много обективен и достоверен филм. Излъчването, случайно или не, съвпадна с посещението на турския премиер Ахмет Давутоглу у нас. Да видим. Филмът на турската журналистка Йалда Янат е с привидно безобидното заглавие «България, моята земя». Рачков, може би ще се говори за това, че България е пример за мирно съжителство на различните етноси. Ами това е важно в изострената етно-религиозна обстановка в света напоследък. Надявай се, Зоека, надявай се! Точно обратното! Филмът по-скоро е в състояние да разпали етническо напрежение с тенденциозното си и манипулативно отразяване на историческата действителност. България, a country of 7 million people and a member of the European Union since January 2014. Годината на приемане на България в Европейския съюз е 2007, а не 2014. Но един друг прочит на историческите факти е къде-къде по-опасен. The whole country was part of the Ottoman Empire from the 14th century, and there have been Turkish people living here ever since. Нито дума за това, че българска държава съществува далеч по-отдавна по тези земи, а турско население се появява за пръв път доста след насилственото завладяване на териториите ни, като част от тогавашната имперска политика. In 1908, Bulgaria declared independence and the Ottomans lost nearly all their territories here in the Balkan Wars of 1912-13. Непредубеденият зрител остава с впечатлението, че не България е извоювала обратно загубената си преди 5 века независимост, а че от Османската империя насилствено е било откъснато парче, което исторически и принадлежи. В подкрепа на тези странни исторически факти не се предоставя мнението на съмнителен историк на име Джастин Маккарти от университета в Луисвил. Balkans were a very Turkish place. Before the Balkan Wars of 1912-1913, a little more than half of the population of the Balkans was Muslim. What happened to the Turks in the Balkans was one of the worst things that has ever happened to human beings. От думите му излиза, че ако има някой исторически онеправдан народ на Балканите, то това не са българите, сърбите или гърците, а самите турци. Доста показателно е обаче, че същият историк не признава арменския геноцид, извършен от Османската империя по същото време, през 1915 година. Why we can't bring up even the idea of genocide, because there was no such thing when the Ottomans did whatever they did. Позицията на Маккарти странно съвпада с официалната турска позиция. Дали това послание присъства случайно или не във филма на Al Jazeera, остава само да гадаем. А странните внушения в него продължават. Мюсюлман. Türk halkı çoğunluktaydı. Bulgar dediğimiz grup azınlıktaydı. Rusya'ya tabi, Rusya'nın siyasetini güdecek bir Bulgaristan yaratmak için o Bulgar halkını çoğunluk yapmak gerekiyor. Тази, меко казана, радикална историческа теория твърди, че така нареченото българско мълчинство насилствено е претопило по-голяма част от така нареченото турско мнозинство. Абсурдна теза, на която всеки обективен историк би се смял с дни. Нататък филма проследява възродителния процес и създаването на Движението за права и свободи. За капак на всичко, темата с политическата агитация, с която депутати от ДПС редовно злоупотребяват, също е използвана манипулативно. European law aside, only Bulgarian is supposed to be spoken at protests and meetings. A rule not always adhered to by the Turkish community. Няма закон, който да забранява на обикновените граждани да говорят на майчин език. Но когато лидер на партия използва дадено събитие с цел събиране на политически дивиденти, той подлежи на санкция. Биле-биле, ана дилимде, конушмак ниетене гирдем буген. Беш... Cümle için beni yarın 5000 lira ceza bekliyor.
Лютви Местан многократно е хващан от нас и изобщо да не се съобразява с стандартите, заложени от българските закони. При това демонстрирайки завиден непокизъм. Със сигурност филма на Ал Джазира повдигна цял куп въпроси. Обаче в момент, в който политическата и религиозна търпимост в света са ударили дъното. Аман падишахъм елден албизи. Браво на Ал Джазира, да станем от филма си, да. Браво на Ал Джазира. Значи, човек много добре се справя с фентазито Ал Джазира. Ал Джазира, браво, просто ми е, ето гледай, това е като на Длан телевизия ми е. Браво, браво. Ако бяха добавили вълшебен пръстен, чудна приказка ще застане. Абсолютно, чудна приказка. Всичко не ще реализва. О, скъпи приятели, всеки, който има бегла представа за миналото на Балканите, разбира, че филма на Ал Джазира не само показва неверни твърдения, а умишлено манипулира фактите и ги изважда от историческия им контекст. Ние питаме, кой? Кой има интерес, Василев, от подобен филм? Кой? Ние питаме още, кой иска да представи Османската империя и мюсюлманите в нея като жертва, разбираш ли, на българите? И какво се надява обаче да постигне с това той? Очакваме реакцията на Външно министерство, защото ако някой трябва да защити честта на България пред света, това са точно те. Да станем се обърнем към външния министър господин Василев. Господин Митов, вие сте на ход, а ние ще продължим да следим темата. Благодаря предварително.